Това е празник. Празник на младостта и радостта. На бушуващата кръв. На тялото, което иска да се изрази. На сърцето, което иска да бъде видяно, избрано и вречено. В топлата одая, събрани отблизо и далеч, да почетат стопанина на дома, съседи и приятели, са отстъпили на страна и дават място за нещо далеч по-дълбоко от забавление и танц. Древен ритуал, познат и обичан от всички. Запяват песен, кавала ги подканва, юнашките крака не се сдържат, започва изпитанието. Картината "Надиграването" ръченица на Костадин Кутрянов улавя точно този момент. В центъра на платното стоят двама млади, лице в лице. Ръцете на момата са на кръста, тя излъчва спокойствие и уверена сила. Момъкът стои гордо изправен. Погледът му е директен и съсредоточен, но щастлив. Първото препятствие е преодоляно. Момата е приела предизвикателството. Разгорещен и нахъсан, той вече е захвърлил кожухчето си на земята. Краката не спират. Телата работят. Потта се лее. Може да е танц, но си е истинска битка за надмощие. Двамата са заобиколени от родители и близки. Вляво, около масата са насядали семейството на момчето. Следят танца с горди усмивки. Бащата на девойката стои зад играещите. Тих, изправен, съсредоточен. Следи всяка стъпка, всеки жест. Сериозен, но доволен, че дъщеря му лесно не се дава и с чест защитава семейното достоинство. Отстрани музикантът свири на кавал, а около него жените пеят с пълен глас. Те са третата сила в двубоя. Задават ритъма, ускоряват или забавят по свое усмотрение. А на пода си лежи рижевата котка. Спокойно. Единственото същество в стаята, сякаш незасегнато от събралото се във въздуха напрежение. Ръченицата е наречена венецът на всички народни хора. И в това си има основание. Тя е форма на общуване, в която мъжът заявява, а жената избира. Малко хора знаят, че името на този танц идва от кърпата, с която момата играе – ръченик. Дълга бяла кърпа с ресни или дантела, извезена от ръката на девойката. Това е същата тази кърпа, която ще забули лицето на булката преди венчилото. Ръченикът, невестинско було, е залогът и наградата. Това е знак, че тя е в години и желание вече да направи своя избор. Кой ще е щастливецът? Надиграването може да покаже. През целия танц момата държи ръченика. Вдига го над главата, върти го, предлага го и се отдръпва. Изкушение и провокация. Момъкът се бори да го спечели. С хитрост, с издръжливост, с умение. Танцът завършва, като някой се предаде или ръченика смени стопанина си. Ако момата сама подаде кърпата, това е знак за взаимност. Успее ли момъкът да я грабне, съмнението остава. Дали тя го е допуснала или е истински изненадана. А ако тя победи и задържи кърпата, момъкът е явно нежелан. Дори момата да го надиграе, пак може да го дари с ръченика. С това тя заявява: "Достоен си за вниманието ми, но аз ще водя играта." Момъкът излиза със спасено достоинство и с надежда. На сватбата ръченикът ще забради главата на булката само веднъж и дано да се венчае с този, когото тя е избрала. Когато стоим пред картината "Надиграването" ръченица, сякаш чуваме ритъма на кавала и усещаме напрежението между двамата млади хора. Картината ни връща към време, в което човек на човека се разкрива без думи, с поглед и жест, в ритъм и мелодия, в една игра пред очите на всички събрали се. Изборът се прави открито. Достоинството има мяра. Общността е свидетел. Това е надиграването, ръченица. Обичай дошъл от тракийско време и е оцелял през вековете, защото носи в себе си нещо универсално и вечно. Желанието на двама млади хора да се познаят честно, преди да поемат пътя заедно. И животът, целият живот, е пред тях.